Здравейте, казвам се Филип Шопов и вие гледате Dead Boy Chris. Enjoy! Какво откраднах днес? Ай! Полиция! Луис, влем пътите! Бързо, бързо! Радвам се, че се запознахме. Ако имате път насам, може пак да дойдете някой път. Разбира се, разбира се. Да, дайте да си разменим контактите. Наистина. Ето, Здравейте. да, мерси. Беше ми изключително приятно. Ако Да, някой и на път мен. задължително ще дойда, ние си имаме Да, контактите. винаги все си пак. добре дошъл. Добре, добре, довиждане. Лек ден, чао, чао. И Криската стая Риза Гърти. Човек, последно време много странно се държиш. Ми говориш... Въобще като цяло не знам какво ти става. Няма значение, брат. Брат, приятели сме, изплюй камъчето. Изплюй камъчето. По-добре, не? По-добре. Аз ти казвам. Радвам се, че се запознахме. Беше ми много приятно. Ако имате път пак насам, може да минете. Винаги сте добре дошъл. Дайте да си разменим координатите. Трябва си. Значи, аз съм тук века 9, 33 градуса северна дължина, На 286 градуса. Какво става, брат, цял ден ти се... Разтуча се... Това ме откъдете, гледай. Добре. Добре, няма. Само попада, гледай. Споко. Какво се правиш на отгоре? Добре, колега, благодаря ви за пълноценната среща. Ще ви пратя статистиките. Ще ви издържа в течение. Да. Благодаря ви. Малкия! Кой е? Дели ти се, бе? Искаш бой, май, а? Един голям за вкъщи, ако обичате. Да ме поднимай! Човек, тък му се стягам, обаче то не знам какво направи и най-накрая ми взе победата под носа. И викам, край. Рени, чуваш ли ме, ма? Абе, нали тък му ти разбрах? За това му е комшията. Ама такъв мъж почехал, направо не си виждал. Да бе, мъж почехал. Този Крис днеска ми се прави на едната работа, цял ден направо не знам. Цял да се прави на дръжмишата. Дръжмишата. Мерси. Видяли? Айде, затваряме! Айди. Аз си обирам още. Радвам се, че се запознахме, беше ми много приятно. Да. Ако имате път насам, пак може да се видим. Винаги си добре дошъл. Ще дойда. Ще поддържаме връзка. Ще поддържаме, ще поддържаме връзка. Поддържаме малко. Нека поддържаме малко връзка. И как си нещо? Добре съм. Така, благодаря ви за гледането. Нека мислим преди да говорим и наистина внимаваме какво излиза от нашата уста. Защото има сила в това, което говорим, има сила в нашите думи. Затова нека говорим повече любов, отколкото омраза. Това беше от мен. Благодаря ви за гледането и ще се видим следващия път. Чао! Едно, две, три, хей!